Изгледайте, идващо видео, в което ще и пробваме една от новите две карти на Wingman. Добавиха ги, мисля, че тази нощ. Palace и Whistle. Като и в Competitive имаме нови три карти. Train, Edin и Basalt или Basalt. Но в това видео ще играем на една от двете карти. Маркираме ги двете и когато пусне, на нея ще играем. И така, дръпна ни на Whistle картата. Сега, тази карта за пръв път я пускам. Знам само, че е там някъде сайт. И това е. Знам само, че тук е сайт. Друго не знам. Ау. Плашват. О! Как стана това не знам. Найс. И то рун ще играм с пистолет. За да съберем пари. Она другата карта съм я играл, това не съм. И мога да кажа, че ми харесват картите. Напрасках му една кофа. И на това му натрясках кофа. Къде е това, бе? Найс. Тук има бомба. Добре, така. Аз играем къти искаш го взимай. Добре, един дет. One дет. Не мога ли? Явно не мога да се кача тука. Добре. Защо се справяме добре. Ама там мога ли да мина? Я? Мога, бе. Малко не успях да овладея спрея. Очевидно оттам мога да ги заобиколя отзад. Това... Мисля, това трябва да мисля, че новия трейн, нали, за Wingman. Говорим. Да. Ето е там между другото. Ще го чакам да пикне. Добре, убий го. На нашия му стилнах кила. Така, не знам. Висъл мапа ми харесва, между другото. Няма лъжа, харесва ми мапа. Мисъл, има прикритие, има всичко, как си трябва да направим. Това мисля, че е къстъм мап, правен от комюнитито. Умрях.
Не. Кофти тръпка. Само че сега ще вият. Аре, човек! Добре, един умря. Трудно не е тук там. Просто да не ви правиш впечатление, че не мога хитна на 1 милион пъти. Добре. Окей сме. Не знам, нещо го чукам на пето май. Да, и сега като той тъгне. Ола, той ма чака, брат. One AWP. Сайт. Nice try. Да, минус 99, знаеш кога? Бо ми даде то бомбата. Окей. Сега е момента да видим откъде ще се минава, на къде ще ходи. Ту сайт. Найс. Мато. Как го хитна, да. Какво да играем? Ай, 5.90. Аха. Eso. Не! Мано, майко... Много ма страх като бил някой с помпа. Като терминатора. Направо, като бил някой с помпа, много ма страх. Като терминатора, наистина. Добре, един дет. Къде? Къде погина това? Да, брат. Инфо. Сега. Взем 5. Мах 10.
GG.